шоу то е, брат! Вой, вой, вой! Здравейте, приятели, и честит национален празник. Навръх 6 септември, денят на Съединението. Откриваме трибуна Ултра 71 с леко закъснение от графика на предаването, но, както си му е реда, работата е преди удоволствието и хобито, както се казва. Продължаваме на мускули трибуна Ултра, пък съм ви обяснил, че докато имам сили, ще обикалям. Обещал съм ви в този уикенд да посетя дербито на Централен Балкан, Локо Горна срещу Етер. Ще има интересни случки със сигурност и еуфория в Горна Оряховица. Утре е матча на стадион Локомотив. Аз се намирам на един малко популярен стадион, но пък важно е традицията да се спазва. Не може да снимаме като класически подкастъри само от някакви студия на зелен фон. Ето го, стадион Републиканец. А вие може да проверите в кое населено място в Балкана се намира това кокетно съоръжение. Наистина, тук си е доста прилично и приятна обстановката. Има си и козирка, виждате зад мен. Какво ще видите в този епизод на Трибуна Ултра, макар и закъснял, със сигурност няма как да пропусна страхотното дерби между Спартак Варна и Левски, което се получи миналата седмица, поне от към посещение на коритото. Имаше си пирография по повод 106 години Спартак Варна, имаше си шествие от страна на синята гитка по улиците на Варна, така че това ще си бъде ключът на този епизод. Също така пратиха ми кадри и от гостуването на Черно море в Разград, където моряците направиха реми с шампиона Лудогорец. Янтра и Добруджа завършиха в понеделнишкия матч 2 на 2 в Габрово и като цяло си се получи добра атмосфера в моя роден град. Друго какво? Каквото съм намерил, ще ви покажа. Онзи ден от колегите от Блиц изкараха едно видео от Пасарел, ако не се бъркам. Така че и в А-окръжна група си се развива ултракултура. Ще видим няколко кадъра и от това клипче да ви подгрея малко преди следващия епизод, Трибуна Ултра 72, който ще бъде, убеден съм, много интересен и ще бъде малко по-различен, тъй като дербито Локо Горна Етер със сигурност си носи балканския привкус и си има много по-различна атмосфера там. Това е от мен. Посетете, ако можете, мача между България и Северна Ирландия на колежа в Пловдив. Получите нещо като негласно обединение между три от основните агитки, и Локо Пловдив, и Ботев Пловдив, и Левски дадоха тон за едно масово посещение на мача на националите, нещо, което не се е случвало от много години. Така че дано след Хикса срещу Беларус, в крайна сметка да стигнем до победа под ръководството на Илиян Илиев в официален матч. Чао от мен, абонирайте се тук долу за канала на Трибуна Ултра, ходете по стадионите, подкрепяйте си отборите, може да се абонирате и за канала на колегата Боби Борисов, който също лека по лека се прехвърля от телевизионния в YouTube ефира с своите анализи за английски футбол. Чао и до нови срещи!
Ja se neću sa stavka, ajde da
Не бе.
Да. А, я сошел я на эту, а, в импортиру. Да, да.